лъч в ухана зрак, блясъка на звезден прах, шепот на един монах. За тебе бях смисъла на всеки ден. Не съм вече детски ден. Тън, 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 тън. За тебе бях блясъка на звезден прах, шепот на един монах. Тън, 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 тън. За тебе бях смисъла на всеки ден. Не съм вече. Мама, говори му там, да ни гледна сам. За тебе бях лунен лъч в уханен мрак. Блясъка на звезден прах. Много е този припев. За тебе бях лунен лъч в уханен мрак. Както почнах да го пея, почна да се смее. Да бе, аз чух. Аз за кого мислиш, че дойдох? Кой се смее? Кой се смее? За тебе бях. За тебе бях. Ще я пея тая песен, щом та кефи. Да бе, дай да се смей малко. За тебе бях лунен лъч в уханен мрак, блясъка на звезден прах. Как се смей обаче? Да, пак. Шепот на един монах. За тебе бях Базикни го, да. смисъла на всеки ден. Той сега ще отгледа телефона, аз зато и гледах много да не се натрапвам, защото... За тебе бях лунен лъч в уханен мрак. За тебе бях. За тебе бях. Сенчо, за тебе бях. Помниш ли моите сънища? Тя откриваше пътища. За тебе бях лунен лъч в уханен мрак. Блясъка на звезден прах. За тебе бях. Той се умори вече сигурно за теб. Но то голям смях, голямо нещо, викам, че я да го запиша. Че рядко се смее, тъй с глас. С глас и рядко се смее, да. Я дай пак го засми. Да, мамо, ще я пее тая песен, що ме харесваш. Айде, тати. Усмихни За се. тебе бях. Бе. За тебе бях. Сега гледа телефон. За тебе бях лунен лъч в уханен мрак. Той се умори. Аз го усещам, че умори. Той се смя, ама то голям смях. Айде, изпъри се сам, тати. Да, изпъри се сам. Да, мамо, хайде. Ма то пък то е свалено. Не, аз нарочно съм го свалил. Айде, изпъри се сам. Акива, тати. Айде, Ванко. Той се изправи сега. Ате. Браво. Сам ли се изправи, сам се изправи. Да, сам се изправи. Опа, виж какво направи. Видях. Как мушна кръчето. Добре, че не беше тук ръка. Браво. Бля. Браво. Не са постигли. Бля. Вече не върви тая песен, но ще я пея. Бля. Ате, викай малко. Ей, Мишко! Айде, с пирамидата снимаме, айде. Да. Виж той какво прави. Той също обича да го закача. Виж? Ето го номера, където го слагам тъй нагоре и той трябва да го сваля. И почва борбата. И безмилостно жестока. Трябва да сваля. Как работиш? Да почва да търпа.
внимание насочено към него. Падна. Ето пак. И държа ти кръче. Кой има пак клипче пака? Браво. Време е да станеш и да го дръпнеш. Виж как съм ти го сложила, трябва да го дръпнеш надолу.